е морално задължение и законово право на всеки един български гражданин, който се чувства свободен, който не се чувства репресиран, който не го е страх и който не му пука 45-те години и 26-те години грабеж зад гърба ни. Това трябва България да прибъде и да се възроди отново, защото българският народ е в нокдаун след 45 години терор и 26 години грабеж. Благодаря на съда, че не се подаде на натиска и определи обективно до някъде мярка. Браво! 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 От тук нататък мога да само да кажа, че зад нас е България и нямаме право на нито една крачка назад. Да живее България! Дано да го публикуват.